Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще изпълня едно ваше желание от преден епизод. А именно да започнем Story мода с Chaos мода. Нека ви напомня какво прави той. Всеки 30 секунди ми пуска някакъв си случайен ефект, като може да свърши изключително зле за мен, но пък може и да ми помогне, не знам. Разбира се, вие ако подкрепяте тази поредица и искате тя да се осъществи до край, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Още нещо, утре от 16:00 съм на живо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете най-горе в описанието или в коментарите. Също така се надявам камерата да не е много различна от предните епизоди, тъй като ако не сте видяли от Instagram профила ми, сложих си третия монитор на основния компютър, реших, че няма да ползвам стриминг PC-то за момента, тъй като нямам никакво пространство и просто става ей така, затова просто го включих към основният. И в момента трите монитора са ми един до друг и малко съм ги набутал. И трябваше да изместим и камерата и в момента ми е точно срещу монитора, така че няма да го има ето този ефект, в който гледам леко настрани, а ще гледам централно. Все пак се опитах да го направя максимално колкото беше преди, така че да няма някакви изменения. Но няма значение, да пускаме Story мода и да започваме. Сложихме и новият охладител на процесора най-накрая. Ай, стига бе! Сериозно ли? Айде, разкарай се, ефект гаден. Как се разплюках още в самото начало. Новият вентилатор едвам се събрава в кутията просто. Някой ми беше написал коментар, че съм се сетил на време, то гаранцията почти му изтекла. Да, между другото. Отиваме към мисията на Майкъл. А какво ще се случи сега? Нищо! О! Страхотно! Не мога да повярвам! Трябва да дам газ на този мотор, за да стигна максимално бързо преди следващият ефект. Не умирай, не умирай, не умирай, не умирай! О! Прекрасно! Айде, блъскайте ме, бе! Сега съм безсмъртен! Айде, бе! Давайте, блъскайте ме! Ха! Нямаш как по-хубав ефект да ми даде! Идваме тук! Ай, трябва да съм Майкъл ли, бе? Сега докато сменям на Майкъл, какво ще стане? Гейте, пак ме върна горе! А! Портретен режим! Кажи честно! А саде! Как да си стигна до къщата? Не виждам нищо! Не! Гаден трол! Това да не е TikTok реакция, бе! Мисля, че горе-долу знам къде е. Горкият Tailgater. Оле-ле, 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 оле-ле. Някъде не сам беше тази къща. И пък не. А! Хубава работа! А, не! Е, сега вече абсурд я намеря. Картата поне ще бъде ли така? Напред. Втората пряка в дясно. Който сега ми се пада наляво. О, не защо. Нищо не виждам! Добре, чудесно, ще си изпълним мисиите, да знаете! Аз не мога да стигна дори до нея! Ай, тука съм надясно! Май! Следващата бях! Назад! Моля! Кикфлип! Скоро ще изчезне този мод! Ей, това да се беше случило по време на мисия, щях направо да се напикава от смях! Ама са, още не съм стигнал до нея дори! А играта ме тролва по възможно най-гадния начин. О, не! Исус Христос ми взе колата! Стига, бе! Не! Господ е крадец! Слез! Ей! Гад мръсна! Няма да ми пипаш колата, бе! Мале, това ще бъде голям цирк, една мисля да изпълня така. Па камо ли всичките? Това ще стане най-трол поредицата, която съм правил някога. Мисията! Алеле! Гравитацията си бере лайк! Гледайте какво става! Олеле! То всичко ще се изпотроши! Нашия си гледа вътре някакъв филм отвънка и така става, някаква пълна лудница. Цигарата му левитираше. Your support in my difficult times means the world to me.
Я да видим това. То тък му спря. Аре, телепортира всичко до мен. Нещо май имаше в краката ми, не съм сигурен. I don't know. Oh, you know what? Just keep him away from me and the children, you low life hormone. Did someone say yoga? А, има кръв. Какво са правили тия, бе? Hello Fabian darling. Namaste Amanda. Are we ready to practice? Yes. Oh, yes. Very A regular oasis of peace and tranquility. Започват със сеанса по йога. No wonder I'm so upset. You too, please. Само приятели са. We practice. Miguel. Аха, упражнявате се, дай отвън където се клати. The yoga is for sharing. Come, come, Miguel, come. Сериозно ли? So fab. Оле-ле, това се е бъгнало. Леле, сега ако умра тук ще не знам. А, добре, без спринти, без джъмпове. Това е окей ефект. Поне да мине кът сцената. Аха, мурабунда, каквото и да значи това. Ужас! Татасана. Защо ли на мое това не му харесва? Не помня какво се случваше, защото не съм го правил отдавна. Разкърчи се, давай! О! Направи го като във филмова сцена. Някакъв си мексикански изглед. Добре? Ун! Ужас, като бавно развиваща е. Моля те, не го прави! Недей! Алеле! И сега? Така? Алеле! Това защо ли си го спомням? О! Нещо стана! Ле-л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 е
Майко мила! Завива ми се свят! Айде пак. Чувствам се много бавно развиващи с тази, с тази ограда от полицай направо. Се хипнотизирам! When I do this pose, I weep uncontrollably for hours. Гледайте какво става. А тия си продължават. А! Вау! Тази е вдъхновена от това какво е влиза в устата от толкова много хора. Майкъл, join. Да. Разкарайте ги тук, моля ви се! Не! А, фейк краш! Скарам я къла, бе! Игра гадна! Опа-ля! Пак ли трябва да прати тия глупости? Помислих си, че наистина играта крашна между другото. Така. Опа-ля! Дишаме! Издишаме! Какво стана, бе? А, да, Супермен! Пак дишаме! Издишаме! Това ли ми е цялата мисия, да дишам и издишам? Няма що! Айде, самолета, излита! Е, опа! Ще завалят превозни средства? Май падна самолет до мен! Така е като правим такива пози. Леле. О, Аманда ще ни показва нещо. Абе защо се включиха? Алеле! Пет пъти по-бързо мета се е таковала. Сега ще се разпамя толкова много ефекти, че направо ви е бедна фантазията. Алилей!
Моя изчезна! Къде съм? Някаква пълна катастрофа е, кучета! Майк, Буджу! Къде съм? Да? Аз ще умра! Не! Еми ще си довършваме мисията сами! Дишаме! Издишаме! Само спокойно! Всичко е под контрол! А така в земята! Дишаме! Издишаме! Направо чудно! Превъзходно! А! Полстана! А така! Сапай термално виждане! О, не мога да повярвам, то свърши! И припаднах! Yes, later you will cry like a baby. Yeah, right. His chakras are completely blocked. Оле, герой ми е изморен и заспива. Тук някаква рампа се спална май до мен. I'm glad we have helped with your impotence, Mikhail. What'd you say? И детето му умряло до него. А, моля? Back into my pelvis. Back. Интересно. Yes, there you go. Oh, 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 oh! What? Hey, enough of that! Аре, тия се сбиха. И точно мигнах, когато ме изпрати в басейна. Леле, жена му напуска с... Сериозно ли? Прекрасна работа. Така, отиваме до Джимми. Къде си бе, Джимми? Той Джимми по принцип умря май. Аз мъртъв го видях, пък не знам за вас. James! Fuck off! Набързо. Fuck you! You know what? It's nice TV. А, преродил се, бе! Yeah, you smashed the other one, didn't you? Леле, сериозно ли? Забавен кадър. I gotta meet a friend. Alright, so I'll go meet him with you. Come on, I wanna get out of the house. I'm not going alone. А, не си личи. Come on! This is fucking bullshit! А така, хвърлям му слушалките. Bullshit? А, вече си личи, че е разлабавен. Айде, Сашко! Минавай напряко! Уху! Мале, ще минем. Пребих се. А детето ми? Като гледам, ай, той се преби. Не го виждам! Къде си бе, Джимми Неутрон? А, лежал си на пода, добре. Дай бързо в Тейлгейтера. Бързо да го намерим, оня и да го пребием. Не мога да повярвам, ще мина една мисия. Това е цяло чудо. Така, оне е близо, че не се знае дали ще стигнем живи. Круиз контрол. Супер. Нищо лошо значи. Аха, лошо. Друг път. Колата не може да намали. Сега па тръгна назад. Кажи честно. Тръгни напред бе, кола! Ох, защо ми трябваше да се удрям? Ааа, сега не мога да тръгна напред. Тунингова ми е красота. Много добре. Как пък от цели път, когато съм с кола? Бързо давай този да го изгърбим. А, аз чупя всичко по пътя си. Ако пипна кола... О! Прав всичко! Пари! Я? Пари! Ха-ха-ха! Не, такова нещо... Искам я такова нещо, каквото и да пипна да го позлатявам. О, бъргършот, сериозно? Айде, идваме тука. You dream of cock! Yo, brother man, опа, здрасти, какво ста? Дай едно бургерче безплатно. Hey, who's your old man? А! It's my dad. Oh, alright, Mr. DeSanto! Хесо ям, ха-ха-ха! От Сан Андреас е, кой го помни? Ah, Jimmy, bro, your dad's funny, man. Come on, do this shit and let's get going. Давай, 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 имаме работа, Jimmy! Oh, yeah. Какво ли ще му даде сега? What the fuck, Jimmy? Just hold on a second. Добре, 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 добре. А! Alright, later on. Защо ли очаквах нещо друго? Hey, let's bounce. Bounce. We're bouncing now. Is that what we're doing?
Jesus fucking Christ. Сега. Фейк краш, нали? Ще видиш ти игра. Скарам я къла. Alrighty then. Now what? Can we just get back to the house, please? Айде, връщаме се. Вече май не правя нещата, които докосна златни, нали? Careful! Оле-ле, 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 този как се мучи. Okay. Охо, получил съм всички оръжия. Леле, какво стана, бе? Не мога да карам. Тежко се надрусах. Ау! Alrighty then. Now, let me just... Hey! Ще умрем! Ще умрем! Аме, но... Как точно това ще ми се падне? Как изпърча от колата? Най-накрая ще се приберем ли вкъщи? Това е едва една мисия. То лесна! А какви ли не чудеса се случиха? Не! Няма да се приберем! Не ме убивай, не ме убивай, не ме убивай, моля ти се игра! Бъди веднъж добра! Оу! Оу! Дай ми брониран автомобил! Добре! О, трябва ми лазер! Това ми харесва! Красота! Да ми го беше дал, когато имах нужда, не сега! Добре, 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 почти стигнах, почти стигнах! Не! Стой! Стой! Забави малко! Това пак ще повръща! Не виждам какво се случва вътре! Този прозорец е затъмнен! Оле-ле! Интересно как го карам! Грего, как ме изблъска! И потегли! Айде! Припаднах! Нещо ме завлече! Ау! Май отиваме при извънземните. Това ли ни е първата среща с извънземните? Маймуна! Е, сега ми трябваше! Онези полицаи да са около мен! Айде! Отиваме в летящата чиния! Това няма да свърши добре! Бодигарди, къде сте бе? Ще ме разфасоват жив! Как мазно ме опипват! Гадове, пуснете ме! Не ми пипайте кръченцата! Не съм ги мил! Смърдят! Айде, изпратиха ме обратно! Добре беше паднали днес! А! Разгеле! Насочих се право надолу! Айде! Будих се на голф игрището ли? Сега ми трябва очила. Ще ми бъде замъглено, нали? Оле, майко. Оле, майко. Да. Наоколо. Тази жена нещо се оплаква от мене. А, така. Да не си се оплакала повече. На... Един удар живот съм. И това е от мода. Да му се не види, ще взема да пукна. И то оттичане май. Ай, гледайте колко съм дебел. Леле, какво коремче има, Майкъл Чо. Трябва да го водиме на фитнес, не на йога. Ей, най-после си стигнах у дома. Hello! Hey! I'm home! Anyone here? Kids? Да, никой вкъщи? Според мен са му написали прощално писмо. О, даде ми оръжие! Даде ми оръжие. Бележка! От жена му! Майкъл, I think you finally lost your mind.
Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. Сега по от какво умрях, бе? О, валят пари! Валят пари! О, поне парите са си тука. Те са по 1000. Очаквах повече. Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. О, мога да ходя на вода. Този век ще ми трябва друг път, не сега. Who is a close friend. And then Jimmy said you took drugs while driving him in your car. Взел съм наркотици, да. We've decided to move out. Натопили са ме. You promised me you'd change and you haven't changed a bit. I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer. I'm just really confused. Айде, иска да се развеждаме. Please don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda. Според мен и на нея, и на онзи нейн приятел трябва да изчупим главата. О, завършихме тази мисия. Не мога да повярвам. А това между другото не е самото начало на GTA, тъй като съм минал някакви си 18%, сега разбрах. Така че да. Нищо ден. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още от стори мода с този мод, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.